Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на кабелна телевизия Странджа. Професионална гимназия Стефан Караджа отбеляза днес патронния си празник и изпрати абитуриентите си от випуск 2014 година. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет! Шилила с мас, някой не иска да държи. Празникът на професионална гимназия Стефан Караджа започна с водосвет в храм Свети Димитър Солунски в град Елхово. С изключителна тържественост и много настроение учебното заведение отбеляза днес патронния си празник и изпрати абитуриентите от випуск 2014, които очертаха формата на сърце и така се снимаха за спомен. Засадиха дръвче и продължиха инициативата, поставена от техните съученици през миналата година, алея на абитуриентите. За 46-ти път професионална гимназия Стефан Караджа, град Елхово, чества своя патронен празник с преклонение пред живота и делото на своя патрон Стефан Караджа. Официални гости на празничния ден бяха кметът на община Елхово Петър Киров, Николай Тончев, председател на Общински съвет Елхово, Стойко Стойков и инженер Руса Георгиева от Регионалния инспекторат по образованието Ямбол, директори на училища в града ни, ръководители на учреждения, бивши учители и ученици на учебното заведение. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет. В приветственото си слово директорът на учебното заведение инженер Христо Петев заяви, че днешният празник е повод за много радости и равносметка. През изминалата година е постигнато много. Продължи работата по осъвременяване на материалната база. Възпитаниците през тази година постигнаха изключително високи спортни успехи. На всички зрелостници господин Петев пожела да бъдат все така жизнерадостни, да бъдат непреклонни и неуморими в постигане на желанията и мечтите и успешни изпити. През тази учебна година в професионалната гимназия завършват 49 12-класници в специалностите малък и среден бизнес, машини и съоръжения за заваряване и ел-машини и апарати. Поздравителни адреси по случай патронния празник бяха получени от кмета на община Елхово, от всички учебни заведения в град Елхово и други. Приветствие към присъстващите отправи и кметът на община Елхово господин Киров. Професионалната гимназия в Елхово има своето достойно място в образователната схема на общината и това е едно от местата, на които реално икономиката разчита за подготовка на квалифицирана работна ръка, каза господин Киров. Той пожела на педагогическия колектив много търпение и сила, за да се справят с не така лесната мисия да образоват нашите деца. Но учениците пожела да бъдат устремени, да покоряват планини от знания и да се гордеят, че са ученици на професионалната гимназия. На абитуриентите пожела добър попътен вятър. За доброто настроение на присъстващите се погрижиха мажоретките и танцорите от Общински детски комплекс Елхово. За отличен успех и високи резултати в спорта, извънучилищни дейности и различна самодейност бяха наградени учениците Милена Арнаудова, Владимир Чернев, Младен Стоянов, Валентина Хараламбова, Андон Ченков, Десислава Георгиева, Анна Димитрова, Ивелина Димитрова, Донка Христова, Иван Петков, Галя Иванова и Ташко Тодоров. Благодарствени писма бяха връчени на партньорите на професионалната гимназия в реализацията на дейностите по проект Ученически практики, Уродица 2000, Румика 90 и Етнографско-археологически музей Елхово, както и на медийните партньори на учебното заведение, кабелна телевизия Странджа, вестник Елховска дума и регионална част на електричната
електронна медия Елхово Нюс. Връчени бяха удостоверения на участниците в клуб «Борбата, сила и здраве», като бе направена и демонстрация по борба и самбо. Проведе се и превърналото се в традиция състезание по дърпане на въже. На 23 май завършващите абитуриенти от професионална гимназия Стефан Караджа ще отпразнуват своя бал в град Елхово с много тържественост и настроение, а на 26 май им предстои пътуване до Кошадаса, където до 30 май ще продължат празненствата по случай завършването на средното си образование, но преди това на 21 и 23 май те ще положат държавните зрелостни изпити. На професионалния празник на професионална гимназия Стефан Караджа днес се проведе и последната за тази учебна година представителна изява на клуб «Спорта, сила и здраве» по проект «Успех». За трета поредна година професионална гимназия Стефан Караджа работи по проект «Успех», който се осъществява по бюджетна линия «Да направим училището привлекателно за младите хора» по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Проектът предоставя финансиране на извънкласни дейности с цел създаване на условия за осмислене на свободното време на учениците в държавните общински училища. Днес се проведе последната за тази учебна година представителна изява на клуб «Спорта, сила и здраве» с ръководител Александър Петков. Директорът на професионална гимназия Стефан Караджа, инженер Христо Петев, поздрави участниците в клуба, като им пожела много здраве и успехи. Учениците направиха демонстрация пред възпитаници, ученици и гости и получиха удостоверение за участието си в проект «Успех». От две години по проекта се осъществяват дейности в спортната секция, като миналата година спортът бе борба, а през тази учебна година 15 възпитаници на професионалната гимназия от 9 до 12 клас тренират спортно самбо. Думата самбо означава самозащита без оръжие. Именно това е основната цел на дейностите в клуба – учениците да придобият основни умения и да се подготвят за живота. За учениците от клуба бяха предвидени участия в състезания. Основната цел на проект «Успех» е участие на учениците в занимания извън задължителното учебно време, в което да развият своите способности, интереси и компетентности в различни области на науката, изкуствата и спорта в неформална среда. Извънкласните и извънучилищни дейности дават възможност в значителна степен да се развие неформалното общуване между учителя, учениците и родителите. По случай Деня на българския спорт.
На 17 май град Елхово отбеляза за пореден път Деня на българския спорт. Този ден е обявен и за професионален празник на работещите в сферата на спорта. На 17 май 1894 година в София пристигат първите учители по физическо възпитание от Швейцария. Тяхната мисия е да положат основите на спорта в България след освобождението на България от османско иго. Швейцарците внасят за първи път в България футболни топки и различни уреди за гимнастика. Те основават и емблематичната гимнастическа организация ЮНАК. Няколко поредни години община Елхово подготвя програма за отбелязването на този ден. През цялата седмица на спортните площадки в учебните заведения се проведоха турнири по футбол, стритбол, народна топка, тенис на маса, тенис на корт и лекоатлетически игри. Кулминацията на спортните прояви бе в Деня на българския спорт, 17 май. От площада в централната градска част тръгна велопоход. Общо 50 възпитаници от учебните заведения в град Елхово караха велосипеди до село Трънково. На спортните площадки на спортния комплекс се проведе турнир по мини-футбол. 4 сборни отбора с по 6 състезатели от основно училище Свети Свети Кирил Методи, основно училище Свети Паисий Хилендарски и гимназия Свети Климент Охридски участваха в футболната надпревара. Те играха по системата на елиминирането. Победителите играха за първо и второ място, а падналите за трето и четвърто място. Те изиграха по 2 полувремена по 20 минути с 5 минути почивка. Проявите в Деня на спорта нямат състезателен характер и нямат за цел излъчването на победители. Идеята е в този ден за спорт и физическа активност всички, които желаят да отделят 15 минути от времето си за някакво спортно занимание или физическа дейност. Целта е да се популяризират системните занимания с физически упражнения и спорт и тяхната роля за здравето, добрата форма, работоспособността и дълголетието на хората, независимо от тяхната възраст, пол, социален или здравен статус. Общински футболен клуб Елхово получи купата в първенството на А областната футболна група. Лидерът в първенството А областна футболна група, Общински футболен клуб Елхово, се изправя в събота срещу гостуващи отбор от село Калчево в двубой от предпоследния 21-ви кръг на А областна група мъже. Гостите от Калчево не успяха да съберат 11 полеви играча, за да стартират срещата в пълен състав и така те започнаха едва с 9 футболиста. Това бе и причината за да допуснат 10 гола във вратата си, въпреки че през второто полувреме те играха с играч повече. На полувремето резултата бе 7-0 в полза на ОФК Елхово. Треньорът на елховските футболисти Димитър Иванов заложи на състав Слав Славо вратар и Калоян Ангелов, Пламен Христов, Радослав Стоянов, Николай Танев, Красимир Ламбов, Станимир Тодоров, Димитър Тодоров, Георги Янчев, Атанас Танев и Димитър Михайлов, а по-късно в игра се включиха Станимир Бабаджанов, Димитър Баев, Велислав Пасков и Валентин Томев. Още преди един кръг ОФК Елхово бе недостижим на върха в класирането и по този повод представителите на Български футболен съюз за област Ямбол връчиха купата на ОФК Елхово в последния техен домакински двобой. На връчването на титлата присъства и кметът на община Елхово Петър Киров. Така на практика отборът на Общински футболен клуб Елхово ще има правото да опита своите шансове на баражите срещу победителите в останалите 7 области в зона Пловдив, а именно Пловдив, Хасково, Стара Загора, Бургас, Сливен, Кърджали и Смолен. Двобоите ще се играят на терените в град Пловдив на 5 и 10 юни. Пожелавам успех, да сте здрави и да спечелите квалификацията. И до година да играете с това кмет, мисля, че заслужавате да играете в Лига. Мерси. Кръгче, аре. Аре, снимай се, мочуганче.
края на емисията ни. Чуйте и прогнозата за времето утре. Повишението на температурите и постепенното стабилизиране на времето ще продължи и във вторник. Преди обяд ще има незначителна облачност до слънчево време, а след обяд ще се развива купеста облачност, но вече само на отделни места около планините ще превали за кратко. Максималните дневни температури ще бъдат около 26 градуса. Това емисията ни завършва, уважаеми зрители. Разделяме се с пожелания за приятна и спокойна вечер.